дали се справиш да разграничаваш двете неща? Да. Защото съм имал такива случаи, дето момичето е супер мъжествено в някакви неща. И какво е работила? Няма значение. Мъжка професия? Какво е Няма работил? значение. Защото ми е интересно. Ами да, всъщност да, мога да ти кажа. Мога да... Ти продължава. Тираджия с статуса тук. Един рибар. Познавам много жени, които са такива менеджери, нали, менеджери в кавички, и са мъжествени. Облечени са, нали, съответно, те са облечени с мъжки дрехи, костюми там, защото професията им го задължава. Държат се като мъже, защото професията им го задължава. Тая беше постригана като мъж и се държеше като мъж. И аз не мога да си представя тя да се пребере при мъжа си и да бъде женствена. Не мога да си го представя. Това не е ли личен проблем на жената? Може би трябва да променим изказването ти на не обичам жената, която примерно е до мен, или пък не искам жената, която е до мен, да работи мъжка професия, която се отразява и в личното ни поведение.